Здравейте, приятели! Аз съм Красимира от Майко Мила и докато Лисавета стои в София и си клати краката, аз станах с кокошките и дойдох в това разкошно поле с рози, за да ви покажа как се бере гюл, от който се прави разкошното розово масло, известно по цял свят. От тези 10 декара насаждения с рози се прави само 1 кг розово масло, което след това се продава за феноменалните 11 000 евро на международните пазари. Сега ще се почувствам толкова важна, че ще набера 3-4 рози и ще допринеса за това България да стане супер известна по света. Искам да ви кажа, че бърнето на рози е една ужасно уморителна работа. Хората идват в 5 часа на полето, не като вас в 10 часа да ходите с метрото на работа. Идват, съдат къртовски труд, стоят на слънцето, товарата ни чували, ще ви покажем след малко. И това го правят само един месец в годината. Един месец в годината трябва да изкара над 6 тона рози. Тези рози са източник на така скъпото розово масло, което е супер известно по цял свят. И дори жената, която отглежда розите, ни каза, че в Япония ги изкупуват, за да го пият и така смятали, че потъм мирише на рози. Нещо, с което аз не знам дали да се съглася, тъй като никога не съм душила японец, ако някой е да каже. Малка задача по математика. Колко масло мислите, че излиза от един ето такъв тежък 15 кг чувала, ще ви кажа 5 грама. 5 грама масло излиза от ето това чудо. Този чувал е набран от Неда. Ето е Неда. От колко че събереш днеска? 5,5. Колко чувала такива си набрала вече? Мети е 2. Мале... Да слагам ли? Да, да. Айде. Ма не, въркам. Чакай, чакай. 8 кг. Чакай. Ето така ще го сложим. Да. Двата чувала 17 кг. Без шутки. Оф, чакай, не. И ти си писан. Нищожно количество масло. Не, да. Може видите този бус, който сега ще слезе към дестилационната. После ще ви покажем как изглежда и дестилационна за розово масло. И така, ето ме отново с лопата в полето. Очевидно се превръща в традиция. Намираме се до един компост, където най-накрая се изхвърлят остатъците от джибрите на розите, след като са вряли в казаните, и джибрите на лавандулата, след като и те са вряли в казаните. Умешват се с малко оборска тор и им се пускат едни много хищни, лакоми, червени калифорнийски черви, които превръщат от цялата тая маса чудесна тор за новите насъждения. Ето аз сега ще ви покажа, защото нали съм един Bear Grylls. Не съм гнуслива. Ще бъда смела и ще ви покажа червей. Ела червей тука. Гаден. Ела тука. Ех бе. И се изплъзва. Ето, вижте го. Е това нещо помага за превръщането на тази маса в прекрасна тор за новите рози. Сега няма да го ям, както би направил Bear Grylls. Просто ви го показвам, хвърлям го обратно вкъщи и му казвам чао! Чао и на вас! Това са вече готови за набиране рози, които пускат маслото си от листата и то остава по пръстите. Нищо не мога друго да кажа.
Много вкусно.